Здравейте, аз съм BRBG и днес имам в този сервер. Казва се BGMC Info. И днес ще играем на Survival. Това е моят приятел MonkeyBG, който всъщност е Пепи. Аз така му викам. И да, и тук да раздават безплатни неща, камени мотики. И днес ще... Да, сигурно не го чувате. Но се прави, животът е ужасен. Аз мисля да не си взимам нищо, защото има някакви глупости. Освен първо. И мултикастите. Къде видях торчове? Ето. И така, днес тук трябва да бъдем на Survival, да направим резиденция, да оцеляваме така. И... разбира се. Аз също ще правя. Защо си взех камена мотика, не знам, ама... Да, веднъж. Да, той в момента говори, но се съмнявам, че вие го чувате, да не го чувате, но... Аз го чувам, но вие сигурно не го чувате. Какво? Ти къде изчезна? Напред. Не. Кой е казал че трябва да те следвам? Какво му бъгва на този сервер? Виж, тук е в резиденция, бе. Тук още е в резиденция. Да, виждате моя скина на крава с костюм. Да, Пепи, къде се изгуби? Да, днес. Къде, бе? Ето те. Тук е резиденция. Аз ще си хапна пържолка. Да, IP-то може да намерите в описанието. И да. Да, какво? Да, тук има атаки в сервера, като ги активираш и излиза някаква такава фойерверка. Баси, намерих къща. Отивам да грифам, ако не е с резиденция. Аз си метнах отгоре. Дай ти. Да, аз съм сигурен, че са с резиденция и познах. И то е елементарно, че ще е с резиденция. Я виж още къща. Не трябва да се отдалечим, не искаме да имаме съседи. Да, IP-то на сервера може да намерите в описанието. Ако искате да играте. Знам как да се сложи. И... вече имам камък от ада едно. Да, тук има още. Не знам за какво не е, но мисля да го взема. Къде изчезна? Да, този сервер, зрители, е един от най-бъговите сервери в света, за това. Конче! Не, той е мой! Да, това не знам какво беше. Мой е! Така. Беше доста бавна на момент. Наистина днеска беше доста бавна, но това се дължи според мен на голяма степен на реакцията в играта на Лейс. Просто не знаеше какво да прави в определени моменти. Сигурно. Така. Съмнявам се, че го чувате, но той ми говори. Но сигурно ви не го чувате, така че... Това е нещо нестандартно, нещо необикновено. Обикновено тя ти изправя пред съседна висша ситуация. Създава си прави с своите стикър. Който си движи много добре в посока напред-назад. Защо? Не. И вижи как я кара
Какво ще намерим? Променя позицията си непрекъснато. Не се налага да играе. Този е за мен. Тя е невероятно. Мой не мога да се кача отгоре. Абе, мрът ми се от това дърво, бе, вихаре. Вихаре. Що не мога да се кача върху вихър, бе? Абе! Лей, как ще набия? Абе! Слез, бе! Охо, яки. Ма не иска да ме заобича. Абе! Лего, бе! Беше невероятно професионална ръбарка вече. Тя не можеше да повярва какво се случва. Тя стига до финала. Да. Добре, той ме заобича. Надявам се едво. Чао, вихаре. Що не мога да сляза? Ти къде отиде пък сега? Телепортни ме. Така. Добре, приемай. Направих и тъй с Славия Пенета, не знам дали е показано. Какво трябва да направи до финала? Сигурно не се чуваш в клипа, но това е доста смешно. Да, тук вече можем ли да чупим дърво? Но ето, че наистина имаме две варианти на финала. Не, няма. Това е много добър шанс. Не може. И Славия Пенета да спечелят титулата. Защо животът е толкова ужасен? Ла. Ти къде отиде? Виждам. Бе, къде се отдалечаваш, бе? Ние знаеш, че се връщаме към спауна. Ето я къщата, която видяхме. Добре, сега знам, че ви е скучно, че се скитаме. И си търси място за къщата на Миша, да спра видеото и да го върна, когато сме си намерили къщата. Чао! Здравейте, ние се върнахме и тук сме се основали. Имаме си крафтинг тейбъл. И ето тук ще копаме надолу и ще направим къщата си под земята. Така решихме. Да, той каза, ако не сте го дочули, че иска вие да кажете там. Да напишете каква да е темата на къщата. Да. И да, нещо напишете в коментарите там. Напишете в коментарите и ние ще го направим. Зависи ако ни хареса. Добре, и в следващия клип ще довършим. Ще направим къщата. Зависи какво напишете в коментарите. Ще го гледам. И виждаме. Да, ви хареса епизода. Абонирайте си, дайте. Да, струшете бутона от лайк. Право го струшете лайк бутона. И се абонирайте за нашите клипове. Това не го забравяйте, защото не бива да го забравя. И